издържам повече, ще му се обадя. Кога ще звъне? Кога, кажи? Понякога нетърпелива, майче съм, нали? Кога ще звъне? И трябва ли да си гледам аз часовника през 3 минути? Ако ли не звъне, да ми прати мейл или пък SMS, защото чакането вече ми досажда днес. И почтата през 2 секунди проверявам, не мога вече как да му се доверявам. Кога ще звъне? Кога ще звъне? Кога ще звъне?